аз съм Ванеса. В днешният видеоклип ще коментирам как трябва да се развива психиката и по-конкретно умът също. Днес ще разгледаме, т.е. ще ви покажа темата, която е свързана с съревнованието, сравнението и тази черна овца, която съм кръстила клипа. Съревнованието може да се отчете в проценти. Колкото повече съревнования имате, толкова повече успех в живота ще имате, защото ще умеете да постигате своите цели. Т.е. да имате хубава работа, да имате повече свободно време. Процентите или количеството съревнование не зависи от вашето смисъл тук мислене в тази дадена ситуация. Има два типа съревнование или съревнованието също върви с различна ценностна система. Кръстила съм първият вид алфа, хората, които имат съревнование с другите. Те имат и точно тази разлика в ценностната система и разлика в мисленето, което не е правилно. На тях им трябва винаги една черна овца, която всеки път те да плюят и да им е в устата, независимо дали ще е от животно, дали ще е предмет. Предмет, примерно, може да е робот, примерно, също дали ще е някакъв човек, независимо от неговия пол. Винаги им трябва една черна овца, с която те не и директно физически да водят борба, а по-скоро с думи да го оплюват. Също тяхната ценностна система е малко по-различна, защото когато им се отдаде възможност, те ще показват своето надмощие, като дъпкат другите. Един пример давам. Една жена се прибира от работа и вижда един човек, че продава яйца, решава да купи яйца от него, като му казва: ще ти купа 3 картона за 2 лева. Той казва: ако искаш, викай 10 вземи, аз нищо не съм продал, няма проблем. Значи, когато се отдаде на човек, независимо дали от женски или мъжки пол, и види, че е с нещо по-различен и според него, един вид като доминация, ще започне да тъпче човек. Това е мисленето на алфа. Винаги да се съревновава и когато му се отдаде възможност да тъпче човека, независимо дали говори против него или един вид с разговор го тъпче, за да се чувства по-добре. Това е различното мислене. Обаче представете си, ако тази жена беше отишла в магазин и беше казала това. Естествено, от магазина щяха да я изгонят. Първо да кажа, че давам тази ситуация, винаги има едно но. По принцип има култури, които, примерно, пазарлъка е хубаво нещо и е хубаво да се пазарят, но тук не казваме за това, че пазарлък е хубаво, винаги има едно но. Казваме конкретно в тази ситуация не е хубаво така да се прави. Държи се така с човек, както иска да се държат с тебе. И другият начин на мислене, който е пълна противоположност на алфата. Това са сигма хората, които така съм ги кръстила. При тях съревнованието и със самия себе си по-скоро приличат на интроверти. При тях промяната идва отвътре навън, нещо като вглъбнатост. Те могат те с другите не се съревновават, а се сравняват. Това има огромна разлика. Те се сравняват, виждат плюсовете, минусите на другите, грешките, как са успяли и гледат да поправят себе си, като знаят, че свободата, там където започва свободата на другия, е тяхната граница и се държат така с другите, както искат те да се държат те с тях.
Това беше клипчето за личностно израстване и това според мен как трябва да работи правилно психиката, даже и каква ценностна система трябва да имаш. Надявам се клипчето да ви е харесало и очаквайте още видеа, свързани с личностно развитие.